Следен куршум върху клиента. Какво излезе? Петя, за пети път се повтаря образ на глава. Някакво същество. И дух. Да. Дух точно в истинския смисъл на думата. И всички хора, които не могат да го видят, сега ще направя всичко възможно. Петя, ела, вижда ли с така? Петя. Да, точно е така. Се виждат очите, носа и главата. Даже и нагоре малко някакви израстъци. Не много приятни. Вижда ли с така? Е, така се вижда, да. Ето го. Да. Нос, очи, глава и рога. Виждаш ли го? Виждаш ли го? Виждам го. Тук много ясно се вижда. Ето. Да. Ето, това са така наречените духове или джинове. Ето ги, показах ги и то много добре се видяха на видеоклипа. Това, което се случва с човека и това, което му обясних, човека излезе за малко, защото доста му дойде всичко. Го удря най-вече в самите крака. Ето го, човека идва. Васе, видя ли го добре? Аз го снимах. Видях го много добре, даже... Жестоко човече. Показах го на клиентите, на всички, които гледат моя канал и ще го покажа още един път. Много е важно. Ето го. Ето го. Ето го. Къде Не, махни си пръстите. Ето го. Ето го, вижда. И виж отгоре какво има на главата, като малки рога. Виждаш ли го? Точно, да. Виждаш ли го? Да. Петя, вижда ли се добре? Да, много Вижда добре се, се вижда. Ето го. Ето сега се вижда. Най-лошото е, че това нещо, този енергиен дух, действа върху човека и удря краката на човека. И ти най-вероятно имаш слабост, изтръпване, отмалялост и нещо, което те свива и те стяга. Отказват ме. Да, ето, за това говорим. Бъдете всички живи и здрави. Просто Чакайте развитие. Чакайте развитие, но с идването си тук хората доста... Като човек, който първи път се занимава, препоръчвам, търсете шамана, защото наистина този човек може да ви помогне. И само да кажа, моя мъж по принцип не вярва на нищо. Сега обаче повярвах за каквото става. Аз никога не съм вярвал в тези неща. Аз не вярвам никога в това. Не, той си вярва в Господ, но на такива неща не вярва. Но сега вярва в дявола, но той винаги вярва в нас, както се казва. Това, което показвам, явно промени днес твоята психика. За това казвам, защото той е един човек, затова казах на хората да търсят твоята помощ, защото явно нещата просто трябва, когато човек се чувства, че не е окей. Това, че човек ги отрича, не означава, че не съществува. Че ги няма. Точно така, Петя, абсолютно. Всички бъдете живи и здрави и който има нужда, нека да се обажда.